Здравейте, с новините по света и у нас. Износът на ваксини от Европейския съюз не трябва да застрашава европейските доставки. Това заяви председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен след края на онлайн заседанието на Европейския съвет. По думите, имунизацията в Европейския съюз трайно напредва, но това е можело да се случи много по-бързо, ако всички производители бяха изпълнили договорите. Целта 70 от пълнолетните европейци да бъдат вакцинирани до края на септември остава постижима, посочи още фон дер Лайен. В Твитър тя написа по-рано, че от декември от Европейския съюз са изнесени 77 милиона дози към 33 държави. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Министър-председателя Бойко Борисов изрази пълна подкрепа към председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за изключително твърдата позиция по отношение на спазването на договорите от страна на компаниите-производители, чието ваксини бяха избрани от Европейската комисия и съответно одобрени от Европейската агенция по лекарствата. За ваксината Спутник премиерът Борисов посочи, че информацията е, че документите на ваксината са представени в Европейската агенция по лекарствата и предстои разглеждането им. И се обединихме и сме единодушни, че разпространението на ваксините трябва да бъде разпределено по начин, който да помогне на всички държави членки. Така че едновременно всички да можем да излезем от пандемията. Солидарност, заедност, така че доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. А данните за разпространението на коронавируса у нас показват, че новите случаи са 3988. От направените 17825 теста положителни са 22% от изследваните. В болница са 9281 пациенти, от тях в интензивни отделения са 769. Починалите са 99, а излекуваните 2161. Поставените дози ваксини за изминалото денонощие са 14292, така общият им брой вече е 415601. Спасителната акция по издирването на сноубордиста, който изчезна в Рила, е особено трудна заради района и това, че няма никаква изходна точка, от която да тръгне издирването. Това каза в денят започва директора на Планинската спасителна служба Емил Нешев. Вече е претърсен огромен район, но за съжаление без резултат. Той обясни още, че трябва да бъдат положени повече усилия за маркировката в планината и около пистите. Тук е момента да спомена и липсата или пък недостатъчното маркировка на пистите и обезопасителните мрежи, които биха могли да помогнат в такава ситуация, но това са предположения. Отговорност на тези неща, които казвате. Този, който стопанисва ски пистите, защото според мен е редно да гледаме на изгубения и в случая като клиент на ски зоната. Тоест, ски зоната би трябвало да има ангажимент към всички възможни рискове, които биха могли да застрашат всеки пребиваващ в ски зоната. Днес се сбогуваме с великата Татяна Лолова. Любимата на поколение българи актриса напусна земната сцена във вторник, но оставя ярки спомени в киното, театъра, хората. Поклонението ще бъде в сатиричния театър. Оттам сега включваме репортера ни Татяна Йорданова. Здравей! Здравей, Юлия! Намираме се в гримьорната на сатиричния театър. Театъра, който още при откриването първо назначава Татяна Лолова. Тук е и директорът на сатиричния театър Калин Сърменов. Да ни кажете все пак, свикнали сме да виждаме Татяна Лолова като слънце. И в разговорите по телевизията, и в нейните роли. Такъв човек ли беше тя между ролите?
Аз ще ви разкажа една история от вчера. Когато почнахме да подготвяме днешното събитие, един нейн портрет трябва да се сложи в рамка, да се отпечата и да се мине през всичките необходимости. За първи път, когато правим такова нещо и влизаме, да речем, в печатниците, и казва, можем ли да ни го отпечатате, те казаха, разбира се, колко струва, без пари. Това е от нас, това е от нас. Не дадохме една стотинка. Хората, когато разбраха, че става въпрос за това събитие, че става въпрос за Таня, всичките грейват лицата им и поемат някакси въздух. Тоест, това винаги е било в нея и тя винаги го е носила. Така че това е един изключително добър пример за това какво чудовище от енергийна и емоционална гледна точка беше тя. Заразява всички. И ако ви прави впечатление, всички имат история с нея. Всеки казва, аз я видях, тя ми обърна внимание. Там говорихме всеки. Всеки. Или тези, които нямат, искат да имат. Ако трябва да си откраднете нещо от нея, от това, което сте видял, като отношение, ако щете към живота, какво ще бъде то? То не е до кражба, тя те задължава. Примерно тук, в тази гримьорна, ние водихме един разговор, аз си разказвам една история и в това време чувам, че вече идва време да излизаме на сцената. И аз казвам, айде да излизаме на сцената, после. Тя казва, не, сега ще ми разкажеш. Ма викам, как сега? То няма за кога. Давай да излезем на сцената. И тя ми казва, един артист трябва да може да разкаже една история, когато няма време, когато има време, но той трябва да може да разкаже. Не може да ми кажеш, малко ми е времето и да не мога да разкажа историята. Тя създаваше от всяка една ситуация създаваше повод за извод и за образователна система, особено като става въпрос за мен. Примерно бяхме в Белград и снимахме доста тежки снимки цял ден в едни студия и така и вечерта. Аз останах малко по-дълго време в студиото и отивам в хотела и чукам на вратата и викам, хайде да отиваме да вечеряме. Тя казва, какво? Викам, да отиваме да вечеряме. Тя казва, не, днес имахме много тежък ден. Именно. Значи имали сме тежък ден, дай сега да отидем да вечеряме. Тя казва, не. Защо? И утре ще имаме тежък ден. Отиви си в стаята. Я викам, добре, отивам в стаята. Тя вика, лъжиш ме, няма да отидеш в стаята. Отивам, ще отида в стаята. Не да видя. И седи на вратата и чака да видя дали ще влезе в моята стая. Или няма да влезе. Точно това усещане се създава и когато четеш книгите, че тя е един жесток професионалист, работохолик, ако щете. Еми, да, тя слагаше професията на първо място. Всичко останало трябваше да се подчини на това нещо. И енергията, която имаше даже към близките си хора, като смея да твърда, че аз бях един от тях, тя се държеше по този начин. Това е образователна система. Както Калоянчев. Аз излизам от гримьорната по време на репетиции, имаме почивка. И слизам надолу и му казвам, Кали, отивам нещо да взема от кафето, искаш. Той къде стръгна? Викам до кафето, нали сме в почивка. Той казва, няма никаква почивка. Сядай да четеш книгата, т.е. пиесата. Т.е. тези хора, това поколение са възпитани така. На мен това ми се иска ние да го превърнем в пример, да не забравяме, да видим, да се поучим и да го предаваме в поколенията, защото то не се става така добър, нали? Ние в България малко се научихме, че ставаме добър, като ни сложите един микрофон и да дадат по телевизора и вече сме известни. Да. Не, не. Свикнали сме винаги да я виждаме с усмивка. На всяка снимка тя е усмихната. Позволяваше ли си обаче сред колеги да каже какво не е наред? Има ли нещо, което я тревожи или всичко тъеше в себе си? Скоро даже се сетих, нали? Понеже тук 300 интервюта. И всъщност аз постфактум разбирах тогава, когато не е била добре. Един ден тя ми каза, ти се появи в моя живот много на време в една много тежка криза. Викам, защо не ми каза преди това? Тоест, тя събираше в себе си енергия, бореше се, разбира се, нейното семейство, те бяха изключително близки със Славе, лека му пръси на него. Тоест, това за нея беше зарядното устройство, в което тя влизаше. И така, но никога не е натоварвала хората с себе си и с собствените си проблеми. А всички имаме проблеми. В този смисъл тя вероятно сега би искала да изпратим по-скоро с усмивка, как мислите? Разбира се, с аплодисменти и с усмивка тук няма спор за това. Нали? Въпросът е в това, на мен е по-важно, а ние наистина, повтарям го пак, защото наистина ми е много важно, да превръщаме тези светли хора в пример. Да, животът е това, отиваме си, така е. Поради една или друга причина, рано или късно всички си отиват. Въпросът е как живееш и това нещо да остава във времето, когато е добър и светъл пример. А тя беше точно такава. Кажете само как ще изпратим с две думи днес? Днес, понеже ситуацията е деликатна, ще направим едно символично разделяне, емоционална раздяла, го наричам аз, такава духовна, всеки някакси да го преживее с нея емоционално и виртуално, както в момента в този свят, който живееме, е
популярно, т.е. всеки ще дойде едно цвете, няколко думи в една книга, ще има нейни картички с автограф, снимка и въобще така един интимен, емоционален момент за всеки, който иска. От 11 до 1 театърът е отворен за хората, които наистина искат някакси да се, да остане тя в тях. Не знам, хиляди думи могат да се кажат, но просто да се кажем с Богом. Много благодаря. Както разбрахте, днес в Сатиричния театър от 11 до 13 часа всеки, който иска, може да си каже последно с Богом с Татяна Лолова. Благодаря ви за тази информация, Татяна. Така се разделяме. Още новини ще откриете на БНТ Нюс БГ. Останете с Денят започва. Здравейте! Температурите и тази сутрин в почти цялата страна са отрицателни. Между минус 6 и минус 2 градуса по Черноморието е около 0. Преди обяд по-облачно ще бъде в източната част от страната, но съществени валежи няма да има. Вече от запад облачността започна да се разкъсва и да намалява. Най-късно това ще се случи на изток. Там ще духа и до умерен северозападен вятър. Максимални температури днес между 7 и 12 градуса. На изолирани места в планините преди обяд все още ще превалява слаб сняг, но по-късно облачността ще се разкъса и слънцето и там ще се покаже. Ще продължи да духа умерен по билата и силен северозападен вятър. До края на месеца температурите в страната постепенно ще се повишават. Утре ще бъде предимно слънчево и през деня ще е между 10 и 15 градуса. Неделя и понеделник на места е възможно да превали слаб дъжд. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас.